Нося ти черния дроб. А? Нося ти черния дроб. За какво е този черен дроб? Дали ще говориш за ливрич? Ливрич. Да. Няма такова нещо като ливрич. Има обаче такова нещо като leverage. Идва от английската дума lever, която означава лост, а не от думата liver, която означава черен дроб. При leverage ти взимаш заем. Да речем, че позицията ти е $100, умножено по 10, тогава тези $100 се държат като 1000. Изключително важно е да знаеш също така, че при leverage търговията имаш така наречената ликвидация. Понеже взимаш пари на заем, когато цената стигне до определено ниво, можеш да бъдеш ликвидиран и да изгубиш всичките си пари. Ако все още си начинаещ в маркетите, не мога да ти препоръчам достатъчно това да следиш далече от левериджа и да търгуваш само на спот маркет. На спот пазара купуваш актива директно. Искаш един биткоин, плащаш цената на един биткоин, имаш един биткоин. Цената се качва, пада спрямо лева или долара, за теб няма абсолютно никакво значение, ти го държиш. А за какво го взех този черен дроб? Няма значение. Ще го сготвиш. Аз ще го готвя. Абсолютно. Някой знае ли как се готви черен дроб?